Уважаеми приятели на старата градска песен, скъпи изпълнители, ценители и мечтатели, време е отново да разтворим сърцата си за магията на песента, която ни връща в онези вечери, когато само ти си ми нужна, любов моя, отекваше в тишината на старите улици. Каним ви на третото издание на Национален фестивал на старата градска и шлагерна песен в прегръдката на Тангулита. Там, където спомените и мечтите се сплитат в песен. Тази година празникът ще бъде още по-специален. 3 дни изпълнени с музика, романтика и топлина. От 3 до 5 октомври в слънчева Нова Загора. Ще се срещнем отново, за да пеем заедно "Ти си любовта на моите дни", да си спомним за малката уличка с липите и да позволим на сърцата си да се разтоптят в ритъма на шлагерите, които никога не остаряват. Официалното откриване ще бъде истински празник, концерт с участието на обичаната Бони Милчева, вокална група Тангулита и лауреатите от предишните издания. Ще прозвучат песни, които ни карат да мечтаем, да се усмихваме и да вярваме, че любовта е вечна, като песен стара. Очакваме ви, за да създадем заедно нови спомени, да се потопим в нежността на градската песен и да докажем, че когато музиката звучи, душата не остарява. Очакваме ви с любов и с песен в прегръдката на Тангулита. Там, където песента е споделена с нежност и топлина.